ще започне първи от центъра. Ето го и него начало на този матч. Да се надяваме, че ще видим един хубав футбол между два от отборите с традиции и големи. Като цяло на тези стандартни ситуации отбора на Миньор много разчита от началото на сезона. След идването на Христо Янев сега възможност много хубаво попадение щяхме да видим. Ако Божидар Васев ефект. Ето го и центрирането. Много хубаво подаване. Ще има ли гол? Топката е във вратата, но попадение няма да има, тъй като отсъдена засада на Божидар Васев. Атака на Етър. Сега удар към вратата на Леонтьев. Той малко несигурно след този шут, който отправи Кнежи и центриране в наказателното поле. Колю Станев. Ударната на Таниел и това е 1-0 за Етър. От нищото гостите вкарват първия гол в този матч на Таниел. Един от най-активните от началото на този матч. Прати топката във вратата на Миньор. Сега отново нещо заучено. Савов към Васев. Ново центриране този път. Павлин Чиликов с глава. Праща топката в мрежата. Ще има ли засада тук? Не. Радват се играчите на Миньор Перник. Павлин Чиликов възстановява равенството в 44-та минута. Търси пространство за удар. Подаване все пак. Ще има ли дуспа? Да. Това е наказателен удар в полза на Миньор Перник. Съборен в наказателното поле. Ето го и сигнала. Методи Костов срещу Анатолий Господинов. Удар на Костов. 2-1 за Миньор Перник. Много хладнокръвно, много точно изпълнение на дуспата. Методи Костов. Нарушение. Даниел Маденов опитва да намери Здравко Илиев. Той ще подава по земя. Ще има ли удар тук към вратата? Да! Това е 2-2. Страхотен матч. Дичев бе най-съобразителен там и се възползва от много добрата комбинация.